Липсва Антон Недялков с неговата скорост и в нападение и бързото прибиране в защита. Губим един основен и много добър играч. Спомена Малинов, може би не случайно, защото си подготвен от дългите си анализи при нас и си разбрал, че той застана пред нашата камера буквално преди около 30-40 минути, така че нека видим и неговото мнение за двубоя. Какво очакваш от матча, след като видяхме какво представлява Литва в София? Мисля, че този матч ще бъде малко по-различен, защото играят пред тяхната публика, така теренът не е перфектен за нас. Те са привикнали повече от нас на този терен. Мисля, че ще излезат малко по-високо да ни пресират, да се опитат да ни подложат под натиск първите минути, но мисля, че ще издържим и се надявам да вземем победа. Всъщност в София упражнявахме добър контрол, имахме агресия, но гола падна твърде късно за победата. По някой път сякаш пък и не е най-добрия вариант да падне рано гол. Как смяташ? Не мога да говоря на този въпрос. Просто София така се разви мача, че изпуснахме много положение преди гола. Така успяхме се възползвам от една стандартна ситуация накрай и успяхме да вземем победата. България беше съвсем доскоро в ситуацията на Литва. От 8-9 поредни загуби имат, но ние излязахме. Има ли някакво успокоение сега от това, че задвижи се машината, отбора започна да има повече увереност или още е рано? Не знам дали са били в същата ситуация като при нас. Всъщност те играят с, така да кажем, отбори от тяхната черга по-ниско в ранглиста. Ние играем с по-добри отбори с повече качества, така че не мисля, че може да сравняваме нашия отбор с техния. Това ще стане ясно на терена. Имаме точно 30 секунди да закрием с любимата ви част прогнозите. Изключително любима. Много ми се иска да... Ще кажа 2-1 за България, така за да съм по-дълго време в матча. Да си в играта. Аз ще взема един хикс 2. Да се подсигуря с два знака, защото наистина за България ще бъде много трудно на това изкуствено покритие. Добре, благодаря много. Ще се видим с вас на почивката на матча. Уважаеми зрители, останете с коментара на Петър Василев и първото по време на двубоя Литва-България.